Господин Димов, един треньор е доволен, когато има достатъчно конкуренция на отделните постове, взаимозаменяемост в състава, достатъчно балансиране според вас в сегашния си вид е отборът на Созопол, нещо, което може да позволи успешно да задържи първата позиция и да се завърне в професионалният футбол. Да, преди малко това и обяснявах на един от моя колега там, помощник треньора, и му казвах, че така трябва да направим, че да балансираме добре отбора на отделните позиции, защото знаете, че започват втория полусезон, започват наказанията. Аз горе съм си извадил всеки футболист колко картони има, така че смея да твърда, че това ще е един от проблемите, който е, когато почва да се натрупват наказания. Затова ни трябва малко по-голяма дължина в състава. Горе съм ги оформил групата. В момента чакам в понеделник още един футболист да се включи в отбора на позиция ляв вършен, така че като цяло мисля, че съм доволен от това, което сме постигнали като селекция. Взел съм точните хора, смея да твърда, че почти всички са ми били първи избор, някои втори, но като цяло това, което исках, го вземах и го постигнах. С изключение на това момче, което ще дойде в понеделник. С него ли ще приключите лекцията на Созопол? Да, там също в момента, казвам ви, даже днеска вечерта трябва да потвърди този футболист, който трябва да дойде, но там също ми е първа, втора и трета позиция. Даже съм говорил с тримата в момента и съм казал, нали, че евентуално, нали, те не знаят кой е първи, втори, трети, но става про за разговори, но мисля, че в понеделник ще дойде на футболист в отбора. Винаги има какво да се желая в работата. Според вас, къде ще падне акцента в зимната подготовка и по-нататък в мачовете? Или остана ли нещо несвършено през есента, или за което вие сте настоявали, пък наполовина го видяхте в действие? Знаете ли, прекалено много се интересувам от футбол, не че искам да се хваля, но и по време на паузата видях много неща от именитите треньори, които прилагат в момента в своята тактика. Смея да твърда, че примерно и веднага ви давам за пример един Артета в момента. Много ми харесва какво налага в момента в Арсенал оттам. Смея да кажа, че доста хубави неща съм видял. Сигурно ще гледам да приложа нещо. Не искам да стоиме в застой и да работим само едно и също нещо, едно и също нещо, да се препокриват тренировките. Напротив, тези неща, които съм ги видял от такива големи именити треньори, ще се опитам да ги приложа в нашия отбор и дано да се получат. Пак искам да кажа, че прекалено млад отбор сме. Сега взехме няколко опитни футболисти и съм убеден, че нещата ще не се получат, защото виждам желанието на футболистите, а още и от миналата година го виждах, как искат да работят, как искат да надграждат всеки един момент. И съм убеден, че ще приложим тези нови неща, които се опитвам, нали, и ще ги копирам. И съм убеден, че ще постигнем нещо в игрови план.